оптимизация за натоварени ниши се работи заедно между 100 и 300 за ключови думи и фрази, всяка от които се извършва отделна оптимизация на част от сайта или на другите сайта. Когато се работи на ненатоварен пазар, а някакво това количество отвърне от 10 думи и фрази. В супер тежките ниши това броя на тези ключови думи и фрази може да отвърне от 500 000. Тогава различна оптимизация не е възможна. Тя и не се и прави, защото ще излезе безумно скъпно и се прави само с мобилните средства. Големите SEO фирми по принцип много рядко се ползват онлайн инструменти, т.е. базирани на интернет сървър и написани в PHP. Там се ползват основно десктоп инструменти, които работят на Windows и други операционни системи, със собствени бази данни. Поддържа се локално копия на сайтовете и там всички изменения, публикуване на нови материали и така стават на офис сървър, който после автоматизирано се публикува по сайтовете, или ако се ползват инструменти като агрегатори и други, стават на сайта, после се източва всичко. Тази голяма анимация се прави, за да може реално време да се завърши тази оптимизация, било с генериране на съдържание, било с поставяне на линии. Значи, представете си това, че ако имате 10 сайта и излезе ново съдържание и трябва да сложите линкове, колко време отново един човешки труд да караме на една сателитна мрежа, която ще издаде на световната такова, или поставяне на линкове или хола на това съдържание, като не се използва такива инструменти, този труд не си казва го малко на вас. И за стигане на тези знания, че трябва да разгледаме си на точно какво. Защо се разглежда това си на точно много? Това е течение от Google. В Google не се срещам кола, който пише състезание, не срещам кола. Това са количество търсения месечно колега да го обясни много добре. И поне този инструмент безплатния на Google не дава много точна картина. Отделните редове, тук тези изключения се виждат с различно закъснение между 1 и 8 месеца. Колкото е по-малко, колкото са по-точно. Професионално се извърши с други инструменти и от други търсачки, показват един много важен избор, който в основа на него се прави стратегия номер 4, да си припомним водише до резултатите на второто номер 4, че ако ги разделим условно на високо число, за база съм взел съвсем условно число, тези, които са нагоре са високо число, и тези ниско число, че ето този брой трафик, който може да получите, ако изхождате този брой между брейкното едно и разсъкното едно. Това е средно за всяка една кондиционна ниша. Тоест, ако и този трафик е таргетиран, този е таргетиран и приемем условно, че за единица посетител ще получите, да речем, една стотинка, ако вашата SEO оптимизация започне преимуществено по високочастотни заявки и по нискочастотни заявки, които са дълги в общи случаи, може да получите по-бързо и по-лесно 8 пъти повече или това съответно ниша. И това е много важно решение, когато нища, когато не е правилно, въобще не е казано. Защото може да го може да го компенсира и друга зависимост, която се наблюдава, е, че информационното търсене преобладава публика, т.е. потребителите са лутани, не са толкова ориентирани, не са толкова решени да правят изглеждат, да знаят, всичко това влияе на тяхната мотивация и на поведението на сайта. До
по-натоварените и по-високи. Разбира се, има стратегии за сайта, които прилагат стратегия номер 1 с малко на брой ключови думи, много ликове. Може би приходите са същите, но цената за позициониране е много по-висока, заради големия брой ликове, които трябва да се бъдат преди сайта. Съответно, това не е безплатно, струва пари и губят се трафика по изключително, там ясно няма държава. Ако придобиете за който и да е сайт, такива данни, може да ги сравните по отношение на прихода на единица уникална, ще видите, че винаги стратегия номер 4 е най-печеливша и за бъдеще ще остане така. Няма как Google да се стигне до това, но сега ще обясня. Малко странично отклонение ще направим, но може би от вас някой на висше образование се учи на математика, други икономика, така нататък. Не знам колко от вас чувате нареченото нормално разпределение. Когато имате две величини, едната зависеща от другата, и се опитвате да направите някакъв анализ кое как зависи, когато нанесете това нещо на графика, се получава тази червеничка, че се известна от други една крива на Галас към видна крива, нормално разпределение и така нататък. В реалния живот, в социологията, в икономика, в финансите, в физиката, в химията и така нататък. Почти всички процеси и параметри, които могат да се опишат, са като функция на функция на навична, т.е. резултата на функция на продукта и представени графично, почти винаги имат нормално разпределение. Това в най-близкото осмислене е именно, ако тук имаме брой, да речем, хора или мъже, тук е на ръста, тук е имаме 20, като да прави нещо, а тук е 1,80 и участват в това графично представяне над няколко хиляди човека. Ще видите, че ако нанесете случайно се събрани от улицата и нанесете техния размер, ще видите, че точно такава форма ще се получи. Същата форма ще се получи и при 10 000, и при 100 000, и при 10 милиона, и при 100 милиона. Няма да се получи при 100 и при 10 човека, които измерят. Тоест, всички тези процеси имат една минимална бройка величини, които трябва да участват в измерване. И това е много скучно, но ако осмислите материята, по-нататък ще стане ясно как Google използва тези статистически анализи